приятели, така ще се обърна към всички вас, депутати, местна власт и разбира се Анелия. Само преди няколко дни Министерски съвет за решение предлагаме на президента да бъдеш наградена с орден Кирил и Методи първа степен. Освен за личния ти пример, за всичко това, което прави, за твоята активност, защото виждам уважаеми депутати от и други различни от нашата политическа партия. Промените в закона, които направихме, ти беше един от моторите, генератори, инициаторите, както искаш го кажи. Така че в наше лице благодаря. Позволи и ние да връчиме тази малка статуетка, просто да ти напомня за това, което сме направили. И още веднъж на всички вас честита 50 годишнина, гордост за българското образование, за българската медицина, за всички нас. Желая на най-близките си приятели винаги едно, това е здраве, защото вие и произвеждате, и образовате в здраве, и давате здраве, така че и ние да го имаме, както всички вас. Благодаря ви. Средата на 90-те години това, което беше работещо това със средно образование, днес трябва да бъде хора с бакалавърска степен. И България, това, което е заложило до 2020 година, е 36%, не 40% не може да стигне. Изпълняваш длъжността кмет на община Варна, господин Коста Базитов. Не чувам аплодисменти. Благодаря ви. Дъщеря. Добре. Дами и господа, да посрещнем министър-председателя на Република България, господин Бойко Борисов. Калдерамос Сигидор, Йо!